Уважаеми домакини, уважаеми съмишленици, брати и сестри българи от Македония! Днес отбелязваме в Смилево 111-та годишнина от най-голямото, най-добре организираното, най-масовото българско въстание. Въстанието на българите в Македония, в Одринско, което започна на Илинден, продължи на Преображение и завърши на Крестовден през 1903 година. Когато отбелязваме тази дата, трябва да си зададем въпроса за какво се бориха хората през 1903 година. Защо изоставиха имот? Защо изоставиха семейства? Защо изоставиха собственост? Защо взеха пушките в ръка и тръгнаха на война с турския поробител? И отговорът е много прост. Въстанието от 1903 беше въстание за свобода, за човешко достоинство, за правото да се наричаш така, както смяташ, че трябва да се наричаш, за правото да говориш на собствения си език, за правото да живееш в собствената си държава. За това възстанаха нашите предци 1903 година. Поздравявам от сърце организаторите на общото честване на това събитие. Възхищавам се на българите от Македония. Не мога да ги изброя поименно всички вас тук, които смеят да застават открито с лицата си пред все още неразглобената юго-носталгична машина на пространските власти, останали в някои от администрациите в Скопие. Поздравявам всеки един от вас, който се нарича българин, рискувайки работа, рискувайки кариера, рискувайки да бъде нарочен от властта и да бъде оставен в ъгъла на обществения живот. Такива общи чествания ние от двете страни на границата трябва да правим не само на Илинден. Трябва да отбелязваме заедно и великия наш цар Самуил. Тази година се навършват 1000 години от битката при Ключ. Трябва да отбелязваме заедно и светите брати Кирил и Методий, и техните ученици, и Климент, и Наум, и Ангеларий, и останалите, които създадаха нашата азбука и писменост, която ние запазихме, развивайки в Охрид и в Стара България и давайки писменост на една шеста от Зелното кълбо, създавайки уникална култура, уникална идентичност, уникална памет. Тези чествания са нещото, което ще премахнат и последните остатъци от окупаторската сръбска власт, започна от 1913 и продължила с прекъсвания и под различна форма чак до рухването на комунизъм в 90-те години. Това е което трябва да правим. Защото българите в Македония имат нужда от подкрепата и от добрите отношения с нас от другата страна на границата. Дори македонските граждани, които не се чувстват българи, имат интерес от добрите отношения с България, защото само единствено България може да бъде искрен брат и приятел на всички хора в Македония. Само единствено. Нито от север, нито от юг, нито от запад македонските граждани нямат друг приятел. Няма и да имат. Такава е историческата истина и който отрича или не е запознат, или работи за чужди интереси. Това трябва да правим ние, когато честваме въстанието от 1903. Трябва да продължим делото на тези хора, на тези, които запалиха къщите си в Смилево и развяха знамената на свободата. Защото вижте тези три знамена, как спокойно се веят едно до друго. Най-логичното общо честване е тези знамена са заедно. Много по-логично, отколкото се отбелязва в Македония годишната от Балканската война, заедно с сръбската армия. Защото сръбската армия няколко месеца по-късно се превръща в окупатор. Много по-логично от всякакви други лицемерни разговори за добросъседство и други подобни. Много по-сериозен противник има македонската общественост на Запад, а не на Изток. На Изток има приятел и брат, на Запад има враг. На Запад никой не мисли нищо добро, нито на хората в Македония, нито на хората в България. На бунтовете от миналата седмица в Скопие се веше знамето на халифата. Това не носи нищо добро
и няма да донесе нищо добро. Нито на хората в Охрид, нито на хората в Смилево, нито на хората в Битоля, нито на хората в Пловдив, нито на хората във Варна, в Русе и в другите български градове. Ние имаме общи задачи и общи цели. Да живеем добре заедно. Ние имаме голямата задача да не допуснем никой никога повече да тормози някой в Македония, защото се смята за българин и го заявява свободно. Българите в Македония трябва да могат да се наричат свободно такива, каквито са, както всички останали общности в Македония, които имат всички гарантирани им по Конституцията на Република Македония права. И това ще бъде и моя задача и цел на мястото, на което ме изпратихте и вие. Защото и с вашите гласове, и с вашата подкрепа, македонските българи, македонските граждани имат европейски представител в Европейския парламент. След 120 години, откакто е създадена тази организация, сега хората от Македония изпратиха свой представител там, в Европейския парламент, да защитава правата и законните интереси на хората в Македония. Да пази техните интереси, да поставя техните въпроси там, където трябва да бъдат поставени и там, както трябва да бъдат поставени. Не случайно си избрахме, заявихме желание да имаме участие в интерпарламентарната делегация и група, която ще отговаря за преговорите на Република Македония. И ще можем да поставим всички въпроси, когато някой уволнява някого в Македония заради неговите убеждения, когато някой тормози някого в Македония заради това, че се самоопределя по един или друг начин. Ние можем и трябва и ще поставяме тези въпроси там, където трябва да бъдат поставени. На бюрото на председателя на Европейския парламент и на бюрото на Грузински Скопие. Имаме инструмент, вие ни го дадахте и ние ще работим с него, така както нашите предци през 1903 година взеха в ръцете си своите оръжия и се бориха за своята правда, за своята чест, за своето достоинство, за своята свобода. Вечна им памет и Бог да прости въстаниците от 1903 година. Делото им не е забравено, но не е завършено. Наш дълг е да го завършим. Да живее България, да живее Македония!